Билд скрипт и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата. Знаеш ми дилемата. Ще те бия в арената. Ела на арената да ти случа системата. Айнцвайн полицай, здравейте всички, аз съм Веном 961, aka Бизи. Тук при мен е най-големия... Кое? А, ето писна се. Добре, почвам се ми ясно. Взим се в течка. Здравейте! Добре. Здравейте, поздравители от YouTube, аз съм Демурци и преди малко снимахме другия клип, това е жалко е. Да, това е вече другия клип. Между другото, много яко така снима и двамата и хората да ни гледат двете. След това е като Minecraft без Алекс. Тези, които гледат Веном, могат да ме простите, а тези, които гледат мен, не го прочитат. Това е като Minecraft с Алекс Левски и като Minecraft с Парко, да ти двамата. Да, е Minecraft without Alec. Да, Minecraft without Alec е това, ако признах. Е, искаш ли да направим мале, стих се брат, да направим някакви такива трол моменти от смешни зомби. Искаш смешни зомби? А, не може да спам. Направим една компилация от простоти на Left 4 Dead. О, мотовилка. О, мага, бе, ти ли ми за бутилката с... Мотовилка се казва, е. Научи го, е. Виж, бе, виж, бе, гледа. Тън... Китара, верно. О, мага! Леле! Това беше като Faction Field, видели ме? Не. Имаш някакъв дебаг, човек, и аз се отдръпнах на сантиметр от него. Китара ли, бе? О, взем си китара, човек! Готов ли си, чай? Ела ме снимаш как свира. Чакай, стой. Ой, какво става? Пак ли стрието, бе? Гей са, и Мортов сними ме. Мортов сними ме. Ето го, ето го. Какво да свира? Готов ли си? А, ти брата не държиш, бе. Е, с китара, бат. Е, това е моето оръжие, човек. Уу, дебела! О, копие! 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 Кечмания 25, дами господа! Бързо е, копале. Аз губих. Китарата как ми седи отзад, си държи китарата отзад. Китарата назад гърба ли ми седи, бе, Мортал? Също така. Да. Е, бат, яко. Е, музикант! Само с китара, китара ще ми второто, бе, това е. Искаш ли да вземеш брадичка? Не, китара. Как да се гледам от друга камера, бе, имаш ли начин? Не. Пишете в коментарите, ако има начин да се... А, спомни си, че имаше нещо подобно, но не съм сигурен. Отъщам много. Хе, умряли. Я ми направи снимка, човек. Направи ми снимка как държи китарата, а моят се отказа да гърба. Виж на видеото, бе, няма. Направи ми снимка, ма. Направи ми снимка за Фейсбук, нали? Може да снимаш фраз. Направи ми снимка. О, да, чакай. Направи ми снимка. О, чакай. Направи някои снимки. Направи някои снимки. Чакай, ама ту се вижда и шибаната таком. Ела тук, ела. Кое? Тук. Ела? Не се обърна, номера е в десна. Ето готово. Стой, направи, снимай така. Снимай. А, снимай. Чакай. Готово е. Не маеш ти. Некво, викам, аре сниме елата, тия нашите измират неки. О, маге, не трябва да сърнам по легове. Трябва да го хилам. О, маге ти бера. А къде е пъти въобще? Аз дори не знам откъде дойдохме, чак изгуби. Опа. Аз не съм седял на къде ходих. Защо ще взима зомбите с... такова. Винки от Half-Life. Опа. О, маге. Шит! Пак ли острието, бе? Не, на то ще му викам острието, защото ме дрази, защото тъмно ще я взема договора в куфърчето и той ме преба, човек. И ме обеси. Леле, леле. Идва Райно, идва Райно! Райно! Копие! Трябва да харчим колкото се можем по-малко патрони. Или всъщност да презареждаме постоянно, защото тук има. Или всъщност да вземем един гнусен калашник, копеле. Ау! Уаааа! Яй-яй! Кво убиве? Дебелък. Дебелем, беле, аре. Аре, уей. Накъде сме, уей? Мисля, че съм сигурно сме на там. Мисля, че сме на тука. О, ядовида. Какво това? О, ядовида! О, не, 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 къде ме, къде... А, ето. Аааа! Взех експлозив амо заради... А, не, това какво е? А, това е да се живе някой умрял, бе? А, да. Чей са, чей. Аз преди си го бях за... О, мага. explosive fusão, era explosive fusão. Qual? Oh. Homem. Tchê, Lisbia. Vou procurar essa situação. Ah, velho! Você parece que está explosivo a mão, check. É bajite. Ah, eu tô explosivo a mão, Zex. Bajite! É bajite. A do Sano sempre usa explosivo a mão, Mish. Opa, vime. Oh, velho! Nu băia. E să-și spunea, nu, băia, e ca și nu fac, și las. Au, e mai explosiv. Oh, e tvoja lata, da biješ горящи зомбита с китарата си. Запал. Това ми е мечта още от малка. Ме ми взех китара само за това, човек, не заради друго. Какво си мислиш? О, Веном. Горящи зомби върху главата ми беше. Аз говоря като Йода. Няма лошо. Какво е това? Имам мотовилка специално за фира. Какво е това? О, мага! Взели откъде ти издърпа? Да, прести ме, това не бех аз. Ма ако ме беше издърпал, ма его че го застреламе, човек. Имам 31 експлозивни куршума. О, видели? Много сяка. Вземи тубата, вземи тубата. Опа! Не, химито ми праща нещо. Кой праща химито, е? Вземи тубата, бе. Ма не ми пише само той по-стреля. Ей, трябва, ако ми пише това. Тубата вземи, бе! Няма да взимам тубата, за какво ми е? Да я взривим. А, хуара ще държа. Дай, ти си пръв. Е, тука само меткаш това, бати. Видели, бе? Готов ли си? Аре, взривявай от другата страна, взривявай това от другата страна. Аз го взривих вече. Ти не го взриви даже като хората, пати жаби си. Виж на клипа дали съм не съм го взривил както трябва. What the fuck? Презареждах, защото не ме чакате тебе. Имам и мото... Омага! Омага, човек, с китарата, с китарата! Бум, бум, о, с китарата го убих! Уби го с китарата, бе! Чакай сега се филма. Пези къв съм жалък да убия зомби с китара, човек. Вижте къв съм як. Тапа, ще ми прескача ограда, това не е проблем. Китарата ми е окървавена, бе, после трябва пак да бъдисам и да чистам. Трябва да сменям струните, едни струни са 20 лева, букук. Взимам от тия хуите. Не, взимам от тия деца по 10 лева, човек, дете се разстройват за една минута. Как падна това зомби? О, чакай, задължително ще взема такова. Задължително, хил. Melee weapon. Камикадзе, Самурай Джак. Ками какво? Не си ли гледал филма Такси това? Кое? Не си ли гледал филма Такси, дето само... Ками... Това зомби се опита да избегат, бе, брата, бърбожа. Не си ли гледал пак? Гледал ли си го това само? Камикадзе, ками какво? А, камикадзе! И някакъв китаец срещу тях кара с кола. Остава. Веном, поеми! Спокойно, Веном, всичко е под контрол, гледай там! Как мога да нализва, че него ме баха майка. Рошела мъртва. Ами да ева майка тога. Какво вика да ева майка тога? Пак ли встрия това е? Накъде сме копали? Чакай, аз какво те питам се, но ти знаеш? Ева нека. Едно там. Вече това ми изглежда като... Яко е, гли. Яко е. О, взех си шака патрон. Но тук ли сме май? Ще сме нещо. От това е патрон. Нали? О, АК-47. Стой мирен. И аз имам АК, споко. Аз съм с АК. Уайно. Ти си с уайно АК. Дефибрилатор, да ми кажа. Им чувство как ще дойдат. О, мага, уич! Уич, копеле, помощ! Ще му убие! Къде си? Уби ме! Бързо, хелп! О, мага! Защо се трябва уича да се спалне пред мене, човек, и да ме ебе майка? Питай го, откъде знам? Това не го разбирам, човек. Никой не съм го разбирал това. Цялата игра само това не съм разбирал. Веном. Кое? Веном. Един ме стреля. Имам такова за съживяване с пол. А, много благодаря. Noi nu știu de unde am ajuns. Mine smisă cu... Că de-aia rușeam în jutul cu... Znași că e automobil să-și vin. Ai, da, da, da. E, ne zăm cu bine. Că de-aia arătărim. Aia, să-și ne-i trata maz na putka. Pokazać nekutko... Aia să-și vin. Aia să-și ne-i trata maz na putka. Da, bate mod spai și gâză primul. Are, ia știu. M4. Добре, иначе... Окей, ще взема калашниче. Да. М4 е по-яко, бате. Еми, нямаше. Имаш? За мен нямаше. Еми, си чак. Ти М4, да. Има. М16 беше. Ели си ме хилва, виж го къде букук. Виж го това нападка, живота ми хилва мен. О, виж, тук има такова, бе. Чак има експлозивно такова, замятане. Какво има? О, хилче, аз си вземал. О, там, има някакво такова. А, това е Witch? Не, е там. Не, това е тая. Рошел, бързо. Иди, да отидем за такова. Запали го! Пропуснах такава бомба. Аре бе, Рошел. Да, аз да ходя да спаса ти... А, това е Survival, бе, не, това е такова, Survivor. Да бе, това е Rochelle, нали ти казах сега експлозив. А, да. Да, имаме такова загърмене. Такова е. Rochelle. Мусио Rochelle. Знаеш какво е жалко? Да отидеш на Форт Боярд, да плесеш Мусио Rochelle зад главата и му кажеш, къде си бе, плешив? Ой, гъве. Верно, тук сме бе. О, шет, парзалка бе, това ми е любимото. Веном, потъваме да си забързо. Омага, острието! Той не мога го целя! Ааа, добре. Юсеф Веном. Чувам Уич. Ето го, Уича! Копеле! Как го гони? Извиняй, брат. Това не умира, бе. И аз какво се опитах да запаля, обаче въобще не успях. Виж, чак сега почна гори това. Ева се спусем парзалка, така не ще я факаме. О, да, разбира се. Добре, сега се спусем вече парзалка. Ама аз отивам от тука, бе. Ама гаве, искам парзалка. Аре, заедно се спуснем. Гаве, сега ти ботват и те идват да се спускат. Мръдни бе, Рошел. Трябва да се хилно по-гостя. Ей, китарата ми, леле. Това трябва да се снима. Омайге, това беше тъп. Снимах се. Трябваше ми чакаш бе и моля... Ооо, уху! Еба ти яко. Това беше пак тъп. Яко е бе. Накъде сте? Що питаме? Към въртележката. Не смятам. А тук бе. Досетих се. Само че не е натам и нагоре. А, ето бе, тук има не. А, натали има? Това е нещо, джи туалетна бе. Има ли нещо тук? Значи заето е. Значи не мога да се изсереме. Да, нагоре сме. Няма взето евро. О, дебок! Омага е! Някакво кола си настрани, бати, пред мене... Аз го взривих! Снима ли го това? Павата, искам го видя. Това искам го пуснеш на повторение, човек, беше много епично. Някакво кола си дори не забелязвам кой има около мен. Не знам на коя минута е, брат. Трябва да виж на коя минута е, да. Да напишете в коментарите на коя минута е. О, на коя минута е това. О, виж кой има, има и за тебе такова. О, ето некой взе друг такова. Ама нека. Те без това няма си на те. А това тъпо оръжие няма взем. Добре, мри. Аре бе. Тоест, шуми. Нещо трябва да направя. Как си задолу безопасно бе, човек? Тука бе, индианец. Къде? Къде беше безопасно? А, майка! Добре. Някаква turn on run to the control, какво? А, ето. Help, пази ме, прикриви ме. Ето, аз го... Добре. Shut down до нещо си. Стой, трябва да го изключим това. Аз ще го изключим. Да, ще дойда да се стави нещо. Добре, някак отидем оттам. Оле, от тук. Опа. Защо куцам? Защо се върти, бе? Че не се минава тука. Къде се минава? Трябва да заобиколим ме. Сигурно. Аре ще го слушам. Ах, много мраз да куцам. Uite-o. Oh, shit! Pază-te, pază-te. Explozie? Ilile. Oh, știi ceea ce n-aș fi ghizbil. Oh my god, pacli de vacă, e! Oh my god, iară, e! Zi-mi chitară, te-i beautiful. Izvineam să-i cu vizăpală, ama, e balsam. Da, stau ăla. Trebuie să-i mă jertfi să ameri cu el. Arău, как se mi napresu ogăne pe tine, pederas. Kill Rochelle, a da mi poduhaș părul. Добре, че бе, то ние сме... Не на тука бе, не сме на тука, на тук сме. На тук сме бе. Това най-тъпото веселително парк, дори не е весело. А ето сейф рум, ето това ниво ми минахме сравнително бързо, без много фейл бе, честно казано. Казано честно всичко, да се хилнеме първо. Че е бързо, докато не са дошли те хуни... То няма никакво значение, нали свършваме сега? А? Нали сега свършваме, така че сега. Ай, дано да ви е харесало, това е всичко от нас, затваряме. Аз съм Юри Бойка и Ачо. Аха, Ячо!